Здравейте! Парламентът одобри на първо четене държавния бюджет за 2020 година. В него са предвидени увеличения на пенсиите, учителските заплати, както и минималната работна заплата за страната. От 18 ноември, от 8 часа сутринта до 20 часа вечерта, Перник няма да има вода. Премиерът Бойко Борисов разпореди проверка по случая в най-кратки срокове. Обявено е извънредно положение в Венеция заради проливните дъждове и силния вятър. Има две жертви на наводненията. Властите препоръчват на местните да не напускат домовете си. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.